Това е фабриката на Аркопал. Фирмата се казва Арк. Селото е Арчесли, Аркесли, не знам как се чете. Само напълниха, не знам с какво, за щатите пътува контейнера. Ама чини или са чаши или са какво са. По принцип е много готина продукцията на тия. Аз в нас всичко е Аркопал. Такова много са готини. Вземете следващият десен завой. След това завийте надясно. Еса, докато си чаках документите за митницата, защото тук ти правят митница, понеже отива за щатите стоката. Гледам в сайта на Free, че има такова магазин за вестници в Сент-Омер, тук на 7,8 км ми го даде от това. От, нали, е тук от фабриката. Игам, добре, дай да отида. И... То, бе, вижда, че излизам и че няма такова. Че. Следва мещинен етап. И... Викам, дай да хола да си взема една карта. И добре, че оставих ремаркето. Викам, ай повлекач, да не го влач там. Че 25 тона пише в ЧМР-то, ама гаранция е повече. Много е тежко, аз го усещам. И добре, че отидох повлекач. И нали чукнах навигацията, междинна точка там, където... е това площад, Викторио Го се казва, в Сент-Омер, мога го видите на картата. И тогава на навигацията гледам улички, такова ме гледам. И още там навлизане в Сент-Омер има знак 3 тона и половина, нали, забрана. И аз викам, ай, мани, няма проблем. И такова. Стигнах до магазина, няма къде да спреш, то една теснотия. Значи, те едва минават леките коли. Толкова са тесни уличките и къщите са много близко. Минаваше така покрай тако. Хората ме гледат странно. И отидох, видях го магазина, въртех, то няма къде да спреш. Така теснотия. И се върнах тук. Закачих ремаркето. И само, че видях, че има там от другата страна на Рунг, как е паркинга, има едно село, пак е вътре в селото и пак ще си оставя ремаркето на паркинга на Рунг, ще отида повлекач, защото предполагам, че и там ще е теснотия, ама това Сент-Омер, аз не знаех. Те са такива старинни къщи от средновековието. Правени са преди 1000 години, сигурно. Много красиво, да. Аз старая ще я снимам. Ама неколко... Защото реших точно срещу това. Имаше едно площадче. Викам, ай, тук ще оставя камиона, ама две ченгета идваха отгоре. И такова, и завъртех, ама то на площадчето завърташ с маневра напред-назад, няма, не е така да си обиколиш. И... А иначе гледам тук на навигацията, пише плац Виктор Юго. Викам, е, това е такова. Викам, що ме плац? Е, голямо. Това е голямо, то е, я ти... Теснотият. Така, 62 км имаме долил. Подвете се да влезете в колелото след 1,5 км.
Ей, какви красиви каменни такива и играчки. Ти явно с камъни се занимават и с декорация на градини. Кво снимаш? Ай, бандата. Та така. Пак се разминах с картата на Free. Но ме яд. Ама... В смисъл, може да такова ме трябваше ход 2 км пеша. Аз толкова не съм ходил от... Не, последно с жена ми ходихме да... на това. Ние си имаме един маршрут, оставаме колата на, на водениците и ходим до Драгалевския манастир пеша. Те са 1 км е сигурно. Не повече. Ама на мен ми се вижда страшно много. Това упражнение съм го правил преди няколко седмици. И сега не ми се ходеше толкова, въпреки че тук, нали, със сигурност щеше да е много готино, защото такива старинни къщи и такова, ма... Това ходенето пеша нещо не ми се отдава. Пригответе се да влезете в колелото след 600 метра.